Дядо Давид, Йордан Йовков, втора част. На границата те не бяха сами. Освен митницата имаше и други учреждения, настанени в десетина по-малки и по-големи къщички, с градинки около тях с една кръгла и зелена горичка от млади акации от едната страна. Една пътека пред високата трева водеше от митницата до най-близката къщичка, в която живееше ветеринарният фелчер. Той беше сам, развъждаше много кокошки и гълъби, имаше няколко дребни пчели, между които най-често се виждаше да ходи гологлав и по бели ръкави на слънцето. По-нататък из тревата показваше белите си стени, къщичката на подпоручика и до нея пограничния пост с други няколко постройки наоколо, които живееха десетина души войници и старшият подофицер Рафаилов, широкоплещастия Оня Рафаилов с дебелите черни мустаци и гръмоподобен глас. Много наблизо, всичко на всичко десетина крачки от българския пост, на отвъдната страна беше румънският и малко по-настрана румънската митница. Знамена се развяваха цял ден на всичките тия къщички. Белите им стени приветливо светеха на слънцето, градинките се пастрееха ярките бои на цветята и с някой отворен прозорец се чуваше песен или свиреше грамофон. И ако не бяха въоръжените патрули, които отиваха и се връщаха по бялата пътека на границата, ако не бяха и двамата часови застанали един срещу друг, слъснати на слънцето ножове, човек би помислил, че някакъв вечен празник царува на това хубаво място. Чужди и свои се познаваха добре. И ето защо не без любопитство всички вече говореха, че тия дни щяла да пристигне жената на Рафаилов, за да прекара тук лятото с децата си. И наистина, една сутрин, малко подир изгряването на слънцето около малката къщичка, която беше оставена на подофицера, се появи и пак се прибра жена с бяла забрадка. След това и там се замярка и се защура по всички посоки, като блещеше на слънцето между бурините, ниско стриганата глава на едно 9-10 годишно момче. То се появи и на самата граница между двамата часови, които го гледаха усмихнати. Силният бас на Рафаилова прогърмя от към малката къщичка и детето се повърна назад. То се изгуби след малко, като че из земята изкочи пред самата митница. Гризеше един комар хляб и изяпаше колата, която беше се спряла там. Теохари спря да рови багажите и го погледна. Мургавото лице си стати на скули, тия черни продълговати очи, които гледаха усмихнато и малко лукаво, изведнъж му напомниха Рафаилова. Теохари се засмя и рече: «А, дойдохте ли вече? Дойде ли мама ти? Как се казваш?» Детето се позасрами, наведе си зачерта с босия си крак из пясъка. Допак захапа хляба си, посмихна си с продълговатите си очи, но нищо не каза. «Кажи де, как се казваш?» повтори Теохари. «Коста!» сипкаво и дебело отговори детето и Теохари се засмя, защото и в гласа позна бащата. Като че пред него стоеше сам Рафаилов, само че по-малък. «Ах, чъпкън с чъпкън!» – смееше се Теохари. «Удрял сякаш кожата на баща си, същия Рундю Рафаилов!» В приликата трябваше да се уверят и Милан, и дядо Давид. Но Коста не издържа такова подробно разглеждане. Оказа си гърба и замина към поста с комата си. Любопитството на стражарите да видят отблизо новодошлите скоро беше задоволено. Видяха и жената на Рафаилова. За голяма изненада на всички тя беше млада, пълничка, твърди хубавичка, но някак уморена, отпусната и малко небрежна към себе си. Тя имаше три деца и както се виждаше грижите за тях и къщната работа и тежаха. Най-много главоболие идеха от Коста. Когато старшият биваше вкъщи, Коста наказан и командуван, често по военно нямаше какво да прави. Седеше на едно място и като се приглъщаше сълзите, най-но с заласите си, залавяше се да бави тригодишното си сестриче. Но старшият отиваше по обиколка по границата. Гълъбите на фелчера на големия та се вдигаха от покрива на къщата му. Те бяха подплашени от Коста и това беше първият знак, че баща му го няма и че той е свободен.
Той се скиташе с обраслите с висок бурен поляни наоколо, преминаваше с най-голяма свобода от едната в другата държава, губеше се с часове и съвсем ненадейно си с подраскани нозе с боядисани от капините уста, дохождаше в митницата, спираше се на прага и се усмихваше на Теохари. Оттук той пак отиваше в полето, изкрит в тревата и невиждан от никого, дълго наблюдаваше и се любуваше отдалеч на големия кон на дяда Давида. Наблизо до постовете от татък сел Къмената горичка имаше сук, дълбок лавенец, който бяха изоставили, защото не беше излязла вода. Рафаилица най-много се боеше от този кладенец, макар да знаеше, че е запушен с греди и дъски. Освен това и децата и работата я подлудяваха и тя не знаеше какво да прави сама. Често пъти тя излизаше от къщи, туреше ръка на очите си, за да си пази сянка, оглеждаше се по всички посоки наоколо и чакаше да види къде между бурените ще плесне голата глава на Кост. Като го видеше, тя пристъпваше няколко крачки и колкото глас имаше, викаше: «Коста!» Нито на първия, нито пък на втори и на третия вик Коста се обръщаше. Най-после той се поспираше, като разбираше, че нищо не се е случило, а само го викат, обръщаше гръб и голата му глава се заклащаше отново между върховете на бурените. «Коста!» викаше тогава Рафаилица още по-силно и в гласа й прозвучаваше плач. «Коста!» Коста не се обръщаше. «Коста!» избухваше Рафаилица и отчаяна ядоса не започваше да кълне. «Коста, дано ни костни вест от тебе, да пукнеш, макар чули! Дано гробче дълбок! Ах, Боже, Боже, камък да бях родила, а не тебе, върколако черен!» Говореше тя с плач в гласа си и се прибираше в къщи. Понякога тя се опитваше още в самото начало да хване беглец. И стражарите от митницата често пъти гледаха как Коста бяга всички сили, а потир него Рафаилица. Но тая гоненица не трябваше дълго време и Рафаилица, запъхтяна и уморена, се спираше. «Чума да ти тръшни, да напукнеш, че да се отърва от тебе!» Коста удраше и умруците си и я дразнеше. «Не можеш, не можеш, не можеш!» и се смееше. «Под бяло да се засмееш!» викаше Рафаилица. «Ей, тука да те заровя!» казваше тя и показваше земята. Така го кълнеше тя винаги и кълнеше го с яд, с омраза, като че наистина искаше да си случите и както нареждаше в клетвите си. Чиновниците от границата я слушаха, гледаха немирника и се смееха. Но за всички стана ясно, че тия клетви инак невинни сами по себе си, защото в най-лоши случаи не бяха нищо друго, освен една привичка. Страшно много дразнаха дяда Давида. Когато чуваше Рафаилица да кълне, той изведнъж кипваше, влизаше вътре, като че искаше да се скрие някъде, за да не чува, но веднага пак излизаше и започваше да се разхожда ядосан, развълнуван. «Гледай, каква вещица!» – говореше той със стиснати зъби. «Как кълне? Защо го кълнеш? Зими по-добре, че го наби. От бой няма да умре!» Когато Рафаилица се прибираше, дядо Давид сядаше на пейката и колко много беше развълнуван, се виждаше от това, че като изваждаше табакерата си и започваше да си прави цигара, ръцете му трепереха като треска. Това започна да се повтаря почти всеки ден. Дядо Давид се дразнеше все повече, ставаше групи с стражарите и с пътниците. А веднъж, когато Рафаилица се случи по-близо, той се нахвърли отгоре. «Какво си се разпищяла, Мари?» викна и той. «Какви са те склети? Какво искаш от него, дете ти е? Наби го! И го кълни! Наби го! Ако можеш, защо ще го кълнеш?» Рафаилица пламна като божур, наведи очи и си отиде без да каже нищо. Но няколко дни след това Рафаилов се завърна от обиколката си по границата, влезе веднъж в стаята на стражарите. Смотолеве е едно добър ден, което никой не чу, и като заподсукава дебелите си мустаци започна. «Ти, дядо Давиде, тако са, какво си казал на фамилията ми?» Изведнъж той издигна гръмовития си глас и завика. «С какво право, питам те, с какво право? Да ме докачаш, да стъпяш на честа ми. Ти, кой си ти, какъв си? Ти ли ще ми заповядваш къщата ми? Ти ли ще ме учиш как да гледам детето си? Ти трябва да знаеш,
Господине мой, че аз... И не стръхнал потъмняло, той махаше с ръце и идеше все по-близо към дяда Давида. Тож час Милан и Теохари изкочиха от местата си и минаха пред него, готови всяка минута да го хванат и го възпрат, защото познаваха добре и дяда Давида и знаеха какво може да стане, като се срещнат два остри камъка. За голямо чудо, тоя път дядо Давид остана съвсем спокоен. Докато старшият викаше и махаше с ръце срещу него, той само се попремести на леглото си, гдето седеше, се буси чехлите и си прибра нозете, да седна по-турски, после заслуша старшия, като поклащаше глава и се усмихваше с горчевина и съжаление, чакаше го да свърши. И най-после, когато и нема дойде ред да каже нещо, той кротко и примирително обясни как беше станала сучката с Рафаилица. Всичко това не беше в навиците на дяда Давид, но тъй стана. Сам Рафаилов, макар и да искаше да се кара още, но като не срещаше упорство, сниши гласа си и започна да приказва и той по-меко. Отпосле Теохари често закачаше дяда Давид, че си бил оплашил от старшията. Дядо Давид го поглеждаше тогава мълчаливо, спираше върху му свои изменени напоследък, станал разсеян и скръбен поглед и без да се усмихне с оная тънка усмивка, която по-рано често се явяваше изпод белите му мустаци, поклащаше глава и се съгласяваше, че уж е тъй. А всъщност дядо Давид не беше се оплашил от подофицера, както рядко можеше да се оплаши от когото и да било. Истината беше, че още преди тая случка, още след скарването си с Рафаилица, той изпадна в съвсем друго настроение. Калетвите на Рафаилица повече не го ядосаха, не го дразнеха. Той като че не ги чуваше, като че повече не им обръщаше внимание. Изглеждаше, че той беше си примирил или като всяка дребна и маловажна случка. И това беше минало на своя ред и се забравяше. Така поне помисли Теохари и така беше помислил на първо време и Милан. Но дядо Давид не беше се успокоил. Той само беше прибрал и скрил някаква мъка в себе си и так му, защото тая мъка беше мълчалива, без тия сприхави избухвания, които бяха тъй свойствени на неговия нрав, зато и беше по-силна, макар и незабележима. Теохари поне не забелязваше нищо, но Милан с по-добро сърце и при това навикнал, като всеки болен човек да се самонаблюдава и да се сравнява с другите, си да проверява всевъзможните си болести, които често и не съществуваха, беше забелязал вече, че нещо не добро става с дядо Давида. Дядо Давид не беше предишният, някакъв червей се беше вмъкнал в този силен и я като някой дъб човек, и мълком го разяждаше. И Милан започна да следи и да проверява догадките и предположенията си. И наистина, много пъти той виждаше как дядо Давид седнал по-турски на леглото си, гледа през прозореца или пред себе си, мълчи с часове, мисли и пуши. Това понякога се случваше и по-рано. Но сега тия продължителни мълчания, дядо Давид прекъсваше със силна въздишка, като дори не се предпазваше да не го забележат. Изваждаше табакерата си, направяше си нова цигара и пак се замисляше. Друг път Милан го запитваше за нещо. Дядо Давид се обръщаше, поглеждаше го с един блуждаеш и не виждаш поглед, и Милан трябваше да повтори думите си, да го разбере и му отговори. Ясно беше, че неговата мисъл, вглъбена и устремена навътре в душата му, смъка се откъсваше на навън. Че с дядата Вида наистина ставаше нещо недобро, най-ясно се виждаше от това, че той започна да не спи нощно време. Или ако спеше, спеше с чести прекъсвания, с бълнувания. Милан също имаше своите бисъници и неведнъж беше чувал как дядо Давид се обръща ту на една, ту на друга страна, или пък ако беше по-заспал, как мърмори нещо неразбрано. Веднъж тъмнината се чу скъртане на зъби продължително, свирепо. Дядо Давид имаше всичките си зъби и като го слушаше как скърца с тях, какви задавени смъка произнасяни звуци издава съня си. Милан мислеше, че навярно старецът сънува как се бори с Атиш Пехливана, прочутия оня разбойник, с когото той, както неведнъж беше разказвал, беше се борил някога на живот и на смърт. Но колкото повече се вслушваше в вълнуванията на дядо Давида,
Толкова Милан се убеждаваше, че тия задавени звуци, тия неясни думи, придружени с пъшкани и въздишки, не всякога отговарят на воинствените сънища, които той предполагаше, че старецът вижда в съня си. В тях по-скоро имаше мъка, имаше страдание и скръб, отколкото гняв и свирепа ярост. Една нощ Милан се събуди изведнъж, отвори очи, като че не беше спал. Разбрал, че трябва да е станало нещо, което го е събудило. Той се вслуша. Теохари спеше и хъркаше, както винаги. Стаята беше почти видела. През рамките на прозорците, на които нямаше никакви пердета, светеше лунната нощ. Дълбоко, млечно-бяла и тиха. Сребърната светлина на месеца влизаше вътре, пресичаше тъмнината на полегати синкави шипове, падаше в пода и чертаеше там ярки квадрати между черни сенки. Беше толкова тихо, че Милан ясно чу ударите на сърцето си. Чуваш ли сърцето си как бие? Не си добре със здравето си. Спомни си той думите на някого си, като и сега дори не можа да се избави от вечната си самонаблюдение. Но в тая минута креватът на дяда Давида заскърца и Милан се вслуша. Дядо Давид тежко се обърна на друга страна, въздъхна и ето, заговори пак нещо. Не, това не бяха спомени от битките и приключенията на старица. Той шепнеше нещо тихо, нежно, почти молеше се, увещаваше някого, плакваше се. Може би и болка, страшна болка имаше в тия неразбрани думи и в този глас, тъй изменени, тъй непривичен за него. Изведнъж старецът се размърда пак, обърна се и се тръщна възнак на леглото и силно изпушка. И Милан чу как той съвсем ясно и високо каза: «Майко, стига, стига!» Милан изтръпна. Колко жалост, колко болка имаше в тия думи. И какво можеха да значате? Милан се надигна и погледна към леглото на дяда Давида. Дрезгавината на месечината се белееше косата му, виждаше се лицето му. Той спеше, но изглеждаше бледен и измъчен като мъртвец. Нямаше никакво съмнение, че нещо се чупи и ломи в душата на дяда Давида. Милан не знаеше откъде идат тия мъки, но искаше някак да го утеши и като не смееше да го попита, ставаше само по-привързан и по-внимателен към него. Теохари както по-рано не виждаше нищо, но веднъж той случайно беше чул някои от вълнуванията на дяда Давида и още на сутринта му каза: «Дядка, чух, че те нощес, че приказваше в съня си. Който приказва съня си, приказва с умрелите. Не ти е добра работа, старче!» И Милан, и дядо Давид се смяха. Милан знаеше повече, но не се решаваше да обади на Теохари. Той се мъчеше дори да скрие съчувствието си към самия дядо Давида, за да не възбуди някак подозрението му. Най-после стана това, което нито Милан, нито който да било друг можеше да очаква. Сърцето на дядо Давида изтена и към неговия кон. А по-рано неговата гордост и радост, че има той хубав кон, светеше и в очите му, отразяваше се и върху цялото му лице. Тогава дядо Давид живееше само със своя кон. Сега вече не беше тъй. Една вечер Милан, както често правеше, излезе с дядо Давида, за да го придружи, когато отиваше да пребере коня си. Милан беше се спрел при ахъра и гледаше как дядо Давид иде, затънал до пояс тревата, а до него сдигната глава и разпусната грива вървеше големия му кон. Но все пак и конят и човекът изглеждаха малки, защото наоколо полето се растилаше надалеч, светло, позлатено от стърнищата, изравнено и чисто сеено само с гъсти купчени от кръстци и купи сено. На запад, сред малки облаци, като от жарава, засядаше слънцето. Дядо Давид върза коня пред яхъра, служи отпреди му корито с ярма и се стъпи се назад. Милан стоеше при него и гледаше коня. Той го виждаше не за първи път и все пак го гледаше поразен и слисен. Месеци вече наред конят прекарваше на открито, сред обилната и буйна трева на поляните, където го сварваше росата и го гряваха първите лучи на слънцето.
Той беше се оправил, беше се окръглил повече, но не беше затлъстял. Пепелявата му косина, гъсто поросена с черни капчици, беше гладка и лъскава като полиран гранит. Нозете му от коленете надолу бяха черни като смола, черна и тъмна беше и тежката и плътна маса на гривата и опашката му. И някаква страшна мощ, неопределима и непокорна, някаква дива и горда красота имаше във всичките му движения. Боязлив по природа, Милан гледаше тоя кон, сякаш пред очите му стоеше някакво страшно и красиво видение на широките полета. И в душата му най-но с възхищението се повдигаше смътен страх. Дядо Давид също гледаше коня, но мълчеше и само поглаждаше с ръка дългите си бели мустаци. После той се загледа в земята, позамисли се и каза: «Мисля да взема, че да го продам». «Да го продадеш ли? Защо?» Изненада се Милан. «Умръзна ми вече. Мъчно може да се служи на такъв кон. Стар съм и не мога вече да му шетам». Това неочаквано признание на дяда Давида. За слабостта и старините си Милан позна пак тая скрита и мълчалива мъка, която старецът от някое време не сам носеше в душата си. Той замълча. Конят престана с минута дете. Издигна главата си и както често правеше, загледа се в далечините и се вслуша. Червените лучи на зали се загоряха в очите му. По гранитния му гръб се разляха румени блясъци. Кой знае дали виждаше нещо, но като че от далечените го зовеше нещо чуждо на хората и на тяхната воля. «И хубаво ще направиш», каза най-после Милан, като гледаше коня и чувствуваше предишния смътен страх. «Вземи си някой друг кон, по-кротък, по-мирен. А тоя, продай го. И както се оправил сега, ще ти даде добра цена». «Не ще и дума», съгласи се и дядо Давид. «След десетина деня, като го тегля на сухо, ще го изкарам на пазаря. Ще го продам». Но нещо повече дядо Давид не каза нито тая вечер, нито отпосле. Както по-рано той сядаше на леглото си, гледаше през прозореца и мълчеше. И Милан разбираше, че за други по-далечни и по-чужди на катадневния живот неща мисли дядо Давид, но не можеше да се догади и да се свърши в нещо ясно и определено всичките си предположения. Веднъж след като по обичая си беше мълчал дълго време, дядо Давид му каза: «Какъв живот живеем ние тук? Кажи го затвор, кажи го пустиня. Дохожда празник, дохожда ся ден, а няма черква да влезеш и като всеки човек да се прекръстиш и да запалиш една свещ. Имаме си и ние близките, имаме си умрелите, а няма как да ги помениш, да им отслужиш».